Здравейте, вие сте с HD Sofia TV, а нашия екип се намира в музикалния театър и по-скоро в гримьорната на един от водещите солисти на музикалния театър. Това е Александър Мотавчийски. Здравейте! Здравейте на вас, на зрителите ви. Добре дошли в музикалния театър, добре дошли в моята гримьорна. В тази гримьорна вече съм близо 20 години. Доста дълъг стаж имате тук. Да. Разбрахме, че на 1 октомври е голямото откриване на новия сезон, в което ви имате много сериозно участие. Да ни разкажете повече за това. По принцип традиция е в музикалния театър да откриваме сезона на 1 октомври, било с някаква нова премиера или на спектакъл или премиера на някакъв концерт. И тази година сме решили да направим един оперетен концерт с едни от най-хубавите шедьоври на оперетната класика, едни от най-любимите мелодии и на публиката, а и на нас, солистите на театъра, защото ние, ако не си обичаме работата, ако не си обичаме заглавията, които представяме, как да очакваме, че и публиката ще ги обича? Така че ние представяме и нашите най-любими заглавия. Това е един концерт, който се казва и отново на оперета. Идеята е, че досега сме били във ваканция, всеки си е бил някъде на почивка, лятото свърши, почивката свърши и отново се събираме тук в любимия театър, където очакваме нашите верни почитатели и нашите нови приятели. Защото музикалният театър разчита, освен на традиционната си публика, разчита и на нова публика, да се подмладява публиката, въпреки че най-върлите ни фенове, особено на оперетата, това са едни зрели хора, хора с много вкус. Те имат навика, обичаите, традицията да идват на оперета. За тях това е, даже бих казал, един специален ритуал. Но защо да не научим на този ритуал и по-младите хора? И аз се радвам, забелязвам последните години, че младите хора се престрашават да дойдат на наши спектакли, разбира се, на мюзикалите. Те предпочитат мюзикалните заглавия, но виждат, че няма нищо страшно и в оперетната класика. Тя е също толкова интересна, тя е също толкова пишна, богата, тя те зарежда. Винаги след нас спектакъл си тръгваш леко променен, естествено зареден, с много хубави емоции, защото в оперетите се говори за любов. Предимно за любов. При нас винаги има много любов, сватби, приятни емоции. Разбира се, редуват се тъжни ситуации с интересни, смешни. Но в края на краищата всичко завършва много весело, много смешно. С усмивка. И човек си тръгва зареден. Тръгваме си и ние заредени от спектаклите, но и нашата публика си тръгва и затова иска и отново да се връща и ние очакваме. На 1 октомври. На 1 октомври, разбира се. Да попитам, така като човек, който вече 20 години е на сцената, да ми разкажете някоя интересна ситуация, нещо нестандартно, импровизация, която е трябва да направите. Предполагам, че сте имали много такива случаи, но един от тях да ни разкажете. В музикалния театър, както във всеки друг жив театър, това е живо изкуство. Нещата, колкото и да са режисирани, да са изработени по време на репетиции, винаги изпадаме в някакви непредвидими ситуации. Естествено и аз съм имал такива и конфузни ситуации. Най-малкото е да си забравиш текст. Трябва да можеш да умееш да излезеш от дадена ситуация. Тук идва на помощ импровизацията. Умението на актьора да импровизира. Но не винаги всички ситуации могат да доведат до успешна или удачна импровизация. Примерно, на мен бил съм в спектакъл в Германия, пред немска публика, пълен салон, при което ми се сцепват панталоните по време на действието и няма как да изляза до края на действието. Оставаше 15 минути, аз стоях и танцувах с сцепени панталони. Това беше едновременно ми беше смешно, едновременно беше конфузно. В крайна сметка публиката се забавляваше. Видяха с какъв цвят бельо съм. От тогава, между другото, си имам едно на ум, че винаги може да се случи такава ситуация и внимавам с какво бельо съм. С какво бельо ще бъде. Да няма флорални мотиви, нещо такова.
И разбира се, куп други ситуации. Аз сега не мога да отлича и не мога в момента така да се сетя за нещо. Разбира се, че всеки спектакъл е различен и в това е чара на живото изкуство. Затова то е по-хубаво. Знаете, кое е най- така, не лошото, а тъжното, примерно, при нас, че живото изкуство, ти си интересен, ти си познат, хората те познават, ти живееш докато си на сцената. В момента, в който един ден дойде този ден, ти слезеш от сцената, много бързо те забравят. При нас, за съжаление, не остава записа, не остава архива. Ако някой някога си спомни, имаше там един артист, както сега си спомнят много хора за светилата в музикалния театър, като Видин Даскалов, като Лили Кисьова, Лиляна Кослукова, Минко Босев, и да не избравям, това са хиляди... Мими Балканска, да отива до още по-далеч. Това са хиляди имена. Хората ги... Има все още хора, които ги помнят, които идват и търсят техните продължители, техните... един вид заместници, тези, които са продължили. Дали останала... Хората търсят това. Дали е останала жива традицията от това, което е, са оставили тебе, тези колоси, доаени на театъра. Дали това се продължава? И това е нашата задача. Доста отговорна задача си имате и според мен доста добре се справяте, предполагам и според публиката, която идва да ви гледа. Надявам се. Най-важното е, че си вършим работата с любов. Аз говоря както за себе си, така и за моите колеги, защото ние се познаваме вече толкова години. Ние сме едно поколение, което като цяло започнахме по едно и също време в театъра. Имаше извършеща една смяна на поколенията и това поколение горе-долу сме от едно, по едно и също време. Разбира се, с някакъв период от 5-6 години разлика, но ние сме много близки приятели. Бих казал, че тук в театъра сме като едно семейство, всички колеги, артисти, и колегите от хора и от балета. Ние много сме пътували заедно с театъра, делили сме и много весели и забавни неща, и незгодите си, и тъжните си моменти. Просто сме едно семейство и всички работим в тази посока, да съхраним този дух на музикалния театър, който според мен е уникален, тъй като аз съм ходил, гостувал съм в оперни театри в провинцията, имам някакъв поглед как и в другите театри. Тук имаме страхотни взаимоотношения самите артисти. Знаете ли, при нас примерно е традиция преди премиера, това ще се случи утре на първи, преди концерта, ние си подаряваме по нещо дребно. Някакъв сувенир или дори може да е нещо сладко, нещо заядено, но всеки един от нас, ние си разменяме, за да ни е на добър час, да ни е сладка премиерата, да ни е сладък спектакъла. Това е традиция вече толкова години, тя си съществува. В друг театър това го няма. Само при вас. Само при нас. И между другото, като дойдат колеги от други театри да гостуват, те го виждат това нещо и го пренасят и при тях. На тях им харесва, да. Това е много интересно, което ни споделихте. И да ви попитам какво ще си пожелаете за вас, за вашите колеги, за музикалния театър, за новия сезон. Да, аз си пожелавам винаги едно и също нещо. Да съм здрав. Пожелавам го и на моите колеги, пожелавам го на всички хора, които тук, които тук изгаряме в работата си. Най-важното за нас е здравето. Оттам нататък всичко, ние си знаем работата. Дай Боже да сме здрави и нещата ще вървят добре, надявам се. Дай Боже публиката ни да е здрава, да идват заредени положително и да си тръгват от тук заредени положително. Се надявам да имаме пълни салони. За краткия ни разговор, вие много ме заредихте мен положително, предполагам и нашите зрители, и със сигурност ще дойдем да гледаме и представленията и, разбира се, откриването утре на 1 октомври. Заповядайте. Благодаря. Благодарим на Александър Мотавчийски, който ни разказа доста интересни неща, които не знаехме за музикалния театър. Всички с нетърпение чакаме и генералната репетиция, която започва след броени минути. И разбира се, утре нека всички да отидем и да си вземем духовната храна в музикалния театър с откриването на новия сезон с концерта, който режисира Александър Мотавчийски. И разбира се, останете с програмата на HD Sofia TV.